Добре дошли отново в Market Connect. В това видео ще ви покажем как да публикувате своите продукти. За целта е необходимо първо да сте регистрирали вашата фирма. Ако все още не сте направили това, моля, вижте филмчето как да регистрирам моята фирма и след това се върнете към стъпките от това видео. Да започваме. От сайта на Market Connect bg.marketconnect.com изпишете потребителското име и паролата на вашата фирма и натиснете бутона Вход. За да отворите формата за добавяне на нов продукт, натиснете бутона Добави нов продукт. Изпишете името на продукта на български и пожелание на английски език. Качете снимка на продукта. Форматът трябва да е JPEG, PNG или BMP. Изберете подкатегория от падащото меню. Максимумът е 3 броя. За бързо търсене използвайте полето Търси в подкатегориите по ключова дума, например метал. Резултатите ще видите в колоната Търсене. Ако пък искате да разгледате по-подробно подкатегориите във всяка категория, натиснете върху името й и в колоната вдясно ще ги видите изброени. За да изберете подкатегория, кликнете 2 пъти върху името й и тя ще се прехвърли в колоната Избрани. Ако искате да премахнете подкатегория от вече избраните, кликнете отново 2 пъти върху името й и тя ще изчезне оттам. По желание посочете наличностите, страната, в която е произведен продукта и срока на неговата гаранция. Препоръчваме ви да попълните цена на продукта и по желание отстъпка, цена на едро и минимално количество за поръчка на едро. За да представите по-интерактивно своя продукт, имате възможност да прикачите до 3 видеа за всеки един от тях. Може да прикачате свое собствено видео, като поставите линка в полето и натиснете Търси. Или пък да избирате от вече съществуващи видеа в YouTube без авторски права, като търсите по ключова дума. За да прегледате съдържанието на видеото, използвайте малката стрелкичка върху изображението, а за да го добавите към продукта си, използвайте плюсчето. Ако искате да премахнете вече избрано видео, използвайте минуса върху изображението. Следва една от най-важните стъпки – описание на продукта на български и пожелание на английски език. Не забравяйте, че въз основа на това описание потребителите ще направят своя избор за покупка. Натиснете бутона Запази. Продуктът все още не е активен и видим за потребителите на сайта. Направете проверка на въведените от вас данни за продукта и ако сте готови, натиснете бутона Активирайте продукта, за да го направите видим. Моля, имайте предвид, че с цел по-доброто позициониране на продукта на страниците с резултатите, веднъж след като го активирате, не можете да променяте неговото име. За всеки следващ продукт, който искате да добавите, моля, следвайте същите стъпки. Market Connect ви желая успех!